Добър вечер, уважаеми зрители! Това са бизнес новините на AgroTV. Аз съм Косара Тролева. Първи по рода си форум за производството и реализацията на пресни плодове и зеленчуци, нови хибриди при пролетните култури, растителна защита при овошки и нови технологии на торене. Това са част от темите днес. Останете с нас! Пролетният сезон наближава. Засейте с сеялки Моносем. Прецизна сеитба дори и при най-тежките условия. Фирма Opticom предлага най-ефективното решение за точна сеитба – сеялките Моносем. Френското качество се доказва всяка година по българските полета. Преди старта на пролетната кампания може да инвестирате изгодно в сеялка Моносем Моношокс. А вече можете да закупите секциите на сеялката с електрическо задвижване. Новата секция Моношокс е по-бърза благодарение на окачването на паралелограма с амортизатор. Постига се по-голяма точност при различни по размер семена, благодарение на бързо сменяемия анкер. По-лесно се регулира натискът на паралелограма и на новата задна притъпкваща секция с лостове за натиска и ъгъла на притъпкващите колела. Висококачествената сеитба изисква добър сеещ апарат. Ето защо Моносем използва дългогодишния си опит, за да ви предложи точен, опростен и изключително надежден сеещ апарат. Междуредовото разстояние е от 37,5 до 80 см, а броят на редовете може да бъде от 4 до 18. Изберете прецизност и висока производителност при сеитбата с сеялките Моносем. Номер едно в България. Ефективни технологични решения на Лебозол България за хранене на есенните и пролетните култури бяха представени на семинар в Кнежа. Изборът на торове е важен елемент от цялостната успешна технология, която професионалните фермери прилагат с готовност. Ето кои са водещите продукти. Как най-пълноценно да бъде извършено листно торене на царевица? Тази тема беше сред акцентите на семинара в Кнежа. При царевица предложенията са няколко. В зависимост от състоянието на посева могат да се предлагат продукти от самото начало на вегетацията, които спомагат бързото стартиране на културата, като там предложенията са няколко. Примерно ПК Макс, продукт, който съдържа фосфор и калий. Друг продукт, който може да се предложи при царевицата в този момент е микса за царевица, който е смес от магнезий, цинк, сяра, бор, който спомага нормалното развитие на културата, дава така наречената богата хранителна среда в фаза, в която царевицата залага своя доен потенциал, а именно 5-6 лист. При царевица също така може да бъде използван топ продуктът на Лебозол, Аминозол, както и Total Care. Аминозол намира приложение и при слънчоглед и може да се внесе заедно с хербицидите. Също така могат да бъдат предлагани продуктите Vitalosol Gold, Manganese Gold, които съдържат манган, един елемент, който е изключително важен за слънчогледа, за маслодайните култури, както и при рапицата. Земеделските производители от региона на Кнежа бяха запознати с ново решение на Лебозол България за хранене на есенни култури. Това е продуктът Квадромакс, който съдържа мед, манган, цинк и сяра. Той подобрява братенето, съдържанието на протеин, усвояването на азот и повишава качеството на зърното. От 14 до 16 февруари в курортен комплекс Златни пясъци ще се проведе 6-та национална среща на Асоциацията на земеделските производители в България. Очаква се конференцията да бъде открита от министъра на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. За 6-та поредна година Асоциацията на земеделските производители в България организира най-големия аграрен форум у нас, на който ще присъстват представители на бизнеса, на властта, неправителствени организации и ще дискутират най-актуалното от земеделски живот в страната и Европа. Предвижда се конференцията да бъде открита от министъра на земеделието, храните и горите Румен Порожанов. В дебата ще се включи Десислава Танева, председател на парламентарната комисия по земеделие, и Живко Живков, изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие. По покана на председател на АЗПБ Венцислав Барбанов, официални гости на националната среща ще бъдат Чеслав Адам Шекерски, председател на Комисията по земеделие и развитие на селските райони към Европейския парламент и евродепутатът Владимир Уручев. Франц Фишлер, бивш еврокомисар на земеделието и аграрното развитие в периода 1995-2004 година, и Михил Думитро, заместник генерален директор на главна дирекция Агри към Европейската комисия.
Форумът през 2018 година се очаква да е още по-мащабен, по-значим, с много актуални теми, наситена програма, официални гости от Европейския парламент и Европейската комисия. Ще бъдат представени и дискутирани последните предложения на Европейската комисия, касаещи бъдещето и приоритетите на Европейския съюз след 2020 година. Асоциацията на земеделските производители в България за пореден път доказва, че е стабилно рамо в подкрепата на фермерите и верен партньор в бизнеса, че компетентно и отговорно стоява интересите на сектора пред властта, че умее решително и дипломатично да се бори в полза на своите членове, водена от целта за постигане на конкурентен, устойчив и модерен агросектор. Новите възможности за реализация на българските плодове и зеленчуци обсъдиха на форум в Стара Загора. За пръв път събитието IntelliFresh събра на едно място производители, представители на търговските вериги, международни търговци на пресни плодове и зеленчуци, лидери в хладилния транспорт, застраховането, спедицията и организацията на износа, финансисти и успешни фермери с практически опит. Своите презентации представиха водещи фирми в бранша. Първият професионален форум за производство и реализация на плодове и зеленчуци IntelliFresh е необходим заради немалкото предизвикателства пред производителите на плодове и зеленчуци. Според организаторите от фондация IntelliAgro, стопаните трябва да се стремят към пазарите, които досега са изглеждали затворени. На този етап зеленчуците са позиционирани по-зле на външните пазари, а и в България, отколкото плодовете. Отдавна нишата на биологичната продукция не е дори ниша в развитие пазар. Говорим за един така много голям сектор вече, който расте в пъти всяка година. За съжаление, България все още изостава, което не е изненадващо, имайки предвид чувствителността на потребителите към цените на плодовете и зеленчуците, на биологичните плодове и зеленчуци. Но това е ниша, която напълно заслужава вниманието да се погледне за зад граница. Ако се гледаме сортовата структура, все повече хората се връщат към вкусовите качества. Разработката на сортовете се насочва към по-добрия вкус, за сметка на това, което беше преди 10, 15, 20 години, по-дълъг живот на рафта, по-добър външен вид. Търсят се и все по-малки грамажи, по-малък размер на плодове, най-вече при дините и пъпешите. В Великобритания хит са зеленчуците със странна форма и цвят, които досега са се изхвърляли, добави гребеничарски. Също така, разстоянията при прясната продукция не са това, което бяха преди години. Българският потребител може да намери чилийска боровинка в супермаркета, европейски плодове вече намират добър пазар в Китай. Отново благодарение на развитие в технологиите при съхранение, транспорт и опаковка. Така че не бива да гледаме на този пазар капсулирано, регионално, дори в рамките на България, Балкански полуостров, а трябва да търсим ниши общо взето в цял свят. На фокус сред обсъжданите теми беше и застраховането, тема в българското земеделие, която винаги е много конфликтна. Културата на застраховане у нас все още е слаба, коментираха от IntelliAgro. Застрахователен брокер разкри тънкостите на застраховането и това как самите производители трябва да гледат на този процес, да си помогнат в намирането на достатъчно добър застраховател и да защитят по-добре себе си. Най-голямата търговска верига за продажби на едро и дребно в България, Метро, запозна производителите с възможностите за позициониране на българската продукция в магазините. През миналата година Метро започна да изкупува плодове и зеленчуци директно от родните производители. Фермерите договарят и предлагат реколтата си в 9-те регионални магазина на веригата в страната. Ние непрекъснато обикаляме страната и ги търсим, каним ги на срещи, на форуми. Им казваме, че пазарът на модерните вериги е отворен. От тях искаме само едно – да произвеждат продукция и то качествена. Нищо повече. Нито ги задължаваме да инвестират в неприсъщи за тях дейности, нито ги караме да правят нещо, което е свръх усилия. Просто искаме да се концентрират върху производство. Компанията увеличи асортимента си до 128 сорта български плодове и зеленчуци. Метро осигурява транспорт, логистика и амбалаж за земеделците. Количествата са проблем само тогава, когато някой иска да реализира бързо и лесно огромни обеми. Иначе, планирането на веригата е водещо в целия цикъл на производство. Ние си планираме, затова и говорих толкова много на срещата за планиране. Ние внимателно планираме количествата, така че да има още при процеса на набавяне на семена,
при производството на расата разсаждане, да има добра планировка, така че максимална част от количеството да бъде реализирано. И затова ние си разпределяме за различните култури, различни по размер производители. Също така им даваме съвети според размера и спецификата, към коя култура да се насочи, култура, където няма да има много конкуренти, за да им осигурим максимален пазар. Присъстващите производители имаха възможност за осъществяване на директен контакт с търговците и дори за сключване на сделки за предстоящия сезон по време на B2B срещите, отделени в специален панел в следобедната програма. Отлично решение за контрол на основните гъбни болести при овощните култури от Arista Life Science. Фунгицидът Силит 544SK е висококачествена, концентрирана, течна формулация с силно контактно и проникващо действие. Следват подробностите. Силит 544SK е нов продукт на пазара с нова формулация. Съдържа повече активно вещество на декар, широк етикет от култури и широк спектър на действия срещу гъбни патогени. Силит 544SK е контактен и локално системен фунгицид с предпазно, лечебно и изкореняващо заразата действие срещу основни гъбни болести при овощните култури, стропясване по ябълки и круши, бяла ръжда и листен пригор по череши и вишни, листни петна и антракноза по маслината. Силит 544SK съдържа активното вещество додин, единственото активно вещество от семейството на гуанидин. Действието му върху патогена се изразява в разрушаване на клетъчните мембрани. Продуктът има отлично предпазно действие, включително и при неблагоприятни условия с период на защита 7-10 дни. Силит 544SK има стопиращо и изкореняващо заразата действие, включително и при установяване на първи симптоми до 48 часа след паднал дъжд. Валеж, паднал 2 часа след приложение на Силит 544, не оказва негативно влияние върху действието на продукта, тъй като той бързо прониква и образува защитен слой в растителните тъкани. Ефикасността на фунгицида не се влияе от ниски и високи температури, като формулацията на Силит 544SK позволява да се прилага и върху влажни повърхности. Продуктът е включен в Националната програма за контрол на вредителите по трайните насаждения през зимния период. Търсете Силит 544SK при дистрибуторите на Arista Life Science България. Пролетна кампания 2018 започва с Косат Семанс. Включете се в бонус програмата 10+1, за да бъдете конкурентни и печеливши. Бонус програмата на Косат Семанс ви дава възможност за всеки 10 закупени торби от хибриди слънчоглед Кларика Сиел и Марбелия Сиел или Царевица Кампони CS и Трилоджи CS да получите една бонус торба от същия хибрид. Кларика Сиел е средноранен, високоолеинов клиърфил хибрид с ниски до средновисоки растения с голяма добре озърнена и хомогенна пита. Марбелия Сиел е средноранен клиърфил хибрид с висок потенциал за добив, стабилен, устойчив на полягане и на синя китка. Кампони CS е дволинеен царевичен хибрид с ФАО 340. Зърното е тип конски зъб, а растенията са средно високи. Той е подходящ и за интензивно отглеждане. Отличава се с отличен stay green ефект и отлични резултати дори и в условия на засушаване. Трилоджи CS е трилинеен хибрид с зърно тип конски зъб. Характеризира се с отличен начален старт и забележителен фитосанитарен профил, здраво стъбло и много добра устойчивост на полягане. Освен това, впечатлява с отличен stay green ефект. Хибридът е подходящ и за зърно, и за силаж, като за условията на страната ни се представя с много добър добивен потенциал. Бонус програмата на Косат Семанс 10+1 ви дава възможност да се възползвате от високите качества на хибридите и да засеете повече площи. И през тази пролетна кампания за много от производителите на слънчоглед изборът ще е един – топ продуктът на Булагро – хибридът Дженова. Той се отличава с редица предимства – силен начален старт при поникване, изравнен стабилен посев и високо маслено съдържание. Ето и поредният доволен клиент на Булагро избрал хибрида Дженова за своите полета.
Георгиос Анастасио е грък. Установява се в България през 2000-та година, занимава се основно с земеделие и животновътство. Обработва около 5000 декара в общините Антоново и Омуртаг. Отглежда пшеница, ечемик, третикалио, овес, царевица, люцерна. До 2000 декара всяка пролет фермерът засява със слънчоглед, залага основно на хибрида Дженова, предлаган у нас от Булагро. Този хибрид огошея вече 3 години. Първата година направих един опит върху 400 декара, дето даде добри резултати. И втората и третата година основно само с този хибрид работя. Специално защото наблюденията ми върху него е, че устойчиво и на влага, и на суша, даже на градушка тази година. И се развива много добре, понеже в район, дето отработвам земеделските земи, не са всички еднакви, има и слаби почви, има и средни и по-високи, значи под 200 кг не съм паднал, а рекорда беше в едни полета 320. Добрите впечатления на фермер от хибрида Дженова се засилили след сравнението му с конкурентни хибриди. Да, направих, имах опит такъв. Разбира се, че разликата беше, да не кажа огромна, ама съществена. По-големи пити, по-пълнозерни сте, по-тезък слънчоглед и разликата се личи видимо. По тези причини хибридът заинтригувал и други земеделци. Имам много запитвания от моите колеги какъв е бил този слънчоглед. С удоволствие да бих го препоръчал, защото мисля, че е много добър вариант в момента, особено за Северната България, нали, там дето отработвам. И в следващите години ще продължа да залагам основно на хибрида Дженова, категоричен е Георгиос Анастасио. На мащабна работна среща в Стара Загора пред фермери от цялата страна фирма Pyrgos Agro представи продуктовата си листа за стопанската 2018 година. Това са нови хибриди слънчоглед, царевица, нова генетика пшеница, както и регистрирани у нас микробиологични торове и продукти за разграждане на растителните остатъци след жътва. Специални гости на семинара бяха представители на Института за полски и зеленчукови култури в Нови Сад, Сърбия и на фирма Агроуник. Акцентите бяха новите хибриди семена слънчоглед и царевица, които института предоставя за България и представянето на Clearfield Plus хибридите, които следващата година ще имаме на пазара. Гости от Нови Сад, селекционерите по пшеница, слънчоглед и царевица, професор Денчич, Игор Балалич и Горан Бековац. И новото, което тази година вече представяме, но по-усилено презентираме, биологичните торове на Агроуник Белград. Първо бяха представени предложенията при пшеницата. Първите три сорта, които предложихме на българските фермери са Панония NS40S и Ренесанс. И те се представиха изключително добре с добиви над 900 кг от декар, а на по-малки парцели и над 1000 кг. В един от новите сортове, NS Futura, сме комбинирали гени за добив и гени за качество, за да предоставим на фермерите високодобивна пшеница с високо качество на зърното. Най-новите ни сортове са NS Azra и NS Obala, които са с потенциал за добив около 1000 и 1200 кг от декар. Какво предлага сръбската селекция при слънчогледа? Отделът за маслени култури от създаването си до днес има 637 хибрида слънчоглед, продавани в 25 страни в целия свят. През 2018 година предлагаме на фермерите конвенционални хибриди, като NS Felix, устойчив на 5 раси синя китка, с потенциал за добив около 550 кг от декар и маслено съдържание над 50%. Конвенционален е и хибридът Соната с добив от 640 кг от декар в Сърбия. Нов конвенционален хибрид е NS Romeo, устойчив на мана и на синя китка. Два са хибридите от Clearfield технологията NS Maestro средноранен и NS Taurus среднокъсен с потенциал за добив около 500 кг от декар и устойчив на мана. Три са предложенията по технологията Clearfield Plus NS Smaragd средноранен, NS Lord среднокъсен и NS Euphoria. Представени бяха и два експрес толерантни хибрида Amleto Su и Anabella Su. Четири хибрида пък са предназначени за ядки. Царевичните хибриди от сръбската генетика са в групи по ранозрелост от 260 до 600 по фао.
Най-търсени са хибридите в групи 300 и 400 по FAO. На първо място искам да спомена хибрида NS3022 с FAO 360, който на практика се сее в цяла Европа. Най-новият ни хибрид е NS3023, признат в България през 2017 година. В група 390 по FAO. Характеризира се с висок потенциал за добив и по наши наблюдения, без никакви проблеми, може да даде между 1300 и 1400 кг от декар. Представени бяха и хибриди, подходящи за производството на силаж и биогаз в лицето на Харис и NS Anti с FAO 600. Специален акцент на семинара бяха продуктите на сръбската фирма AgroUnic. Те са в три направления – за третиране на почвите, за третиране на семената и за лисно подхранване на културите. В България предлагаме продукта Unicare за разграждане на растителните остатъци, Slavol S, който е за третиране на семена за по-добра кълняемост, и най-продаваният ни продукт Slavol течен микробиологичен тор, който стимулира растежа и е приложим във всички култури, като завишава добива. При пшеница повишението е около 50 кг на декар и около 80 кг при царевицата. Затова апелирам към фермерите да ползват тези наши продукти. В края на семинара беше обърнато внимание на предложенията при алтернативните култури като мента, босилек, невен, лайка, люцерна, соя и нахут. Качествената сръбска селекция вече оценена от българските фермери. Но много повече големи фермери се обръщат към нас. Не случайно тая година имаме запитване и сме пред сделка с фермер, който иска семена слънчоглед за 25 000 декара. Тоест той е пробвал и вече знае нашите продукти. Имаме и фермери, които са ползвали наши продукти за повече от 10 000 декара пшеница. Няколко години се ползват собствените семена, очакваме до година пак да подновят тези големи заявки, а покрай големите вземат и множество малки. Ние имаме компромис цена и качество в сравнение с западната селекция, и другото наше предимство, че всички наши семена, които ние продаваме, пшеница, ечемик, тритикале, от тази година и слънчоглед, и царевица, са третирани с Slavol S за бързо поникване и увеличаване на коренната система. Тоест, ние сме вече една крачка пред конкурентите. Освен всичко това, фермерите могат да се възползват от различните промоционални пакети, предлагани от Pyrgos Agro. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са бизнес новините на AgroTV. Аз съм Косара Тролева. Първи по рода си форум за производството и реализацията на пресни плодове и зеленчуци, нови хибриди при пролетните култури, растителна защита при овошки и нови технологии на торене. Това са част от темите днес. Останете с нас!